То Минското споразумение, ако се спазва да паднат санкциите, след като санкциите бяха наложени заради руската агресия и окупацията на Крим. Вижте, това е мое мнение, че Крим вече чисто дипломатически ще се протестира винаги това действие, но някакси мисля, че Крим го преглътнаха западния свят. Е, господин Борисов, как не си говорихме предварително? Това не трябваше да го казвате. Бе, наистина ли западния свят е преглътнал Крим като руска окупация? Не, за това казвам, че дипломатическия се език никой от нас няма да каже, че е преглътнал Крим. Еми, добре де, ама тук но сега... Но самия факт, че Крим не се споменава, говорим за Минското споразумение, където госпожа Меркел, Оланд, съответно отидоха и господин Путин, достигнаха до Минското споразумение едно и се надявам да няма чакайте, две. Чакайте, господин Борисов, това е демагогия и лицемерие. Европейския съюз и НАТО... Застъпват ли принципа на ненарушимост на границите? Застъпват ли. Така, има ли споразумение от Хелзинки, което има. Е валидно и се спазва в ОССЕ и въобще точно в света? Така. Е, как ще преглътне западния свят Крим? Еми, добре, тогава, как да ви го кажа? Не го е преглътнал, но се спираме само на Минското бавно... споразумение. Е, вие се шегувате сега. Еми, то е факт. Бъдете откровен. То наистина, е Запада предаде ли Украина на руснаците заради Крим? Е, как напротив? Взеха им територия. Все едно Румъния, давам този драстичен пример, да ни вземе Южна Добруджа, защото с аргумента, че тя ни е дадена със споразумение между Сталин, Хитлер и граф Чано. Не, не. Южна... Как ще обратното? 8 ноември 40-та година, къде отива Южна Добруджа? Е, отива към Румъния. Или не? Господин Борисов, при последното ние не сме взели територия на никой. При последното ви идване говорихме за история. Да. И тогава не се справихте с задачата Закон за защита на нацията. Сега ви питам, 8 ноември 40-та година. Не съм бил жив. Крайовската спогодба какво регламентира за статута на Южна Добруджа? Премиер е Георги Кюсе Иванов на България. Не знам. Кажа... Стига глупости. Еми, не си го спомням, къде да кажа. Е, стига, нали се учи по география? Е, много Южна работи Добруджа, се учат в география. Значи, в... Географията. И... Това специално не си го спомням. По-добре да кажа някаква глупост. Вие... Господин Борисов, сега направо, да, ако беше студентски изпит, значи за такова нещо, не септември, ами не знам... Какво се прави? Аз за обаден мога да ви питам яд нещо. Ако ви видя, аз изпомните... Със сигурност няма да се ако спомни. Е такъв избитан, също да го вземете. Със сигурност вие ще ме скъсите по-лесно. Обаче, това е сега, Крайовската спогодба. Значи, това е споразумение между нацистка Германия, Румъния, Съветския съюз, Молотов, на Сталин, и царство България с премиер Георги Кюсе Иванов за мирно предаване на Южна Добруджа на България. Това е 40-та година. 40-та година. Два бърках след това 45-та. И 6-та става другото. Е, какво става по 45-та и 6-та? Така. Става революция или преврат, както и да го наречем. Е, затова ви поставям този пример. Значи това е все едно Румъния да каже по времето на нацизма и на споразумението Рибентроп-Молотов са им дали Южна Добруджа, сега си искаме обратно. Същото е с Крим. Аргументите при... в спора е, че пък Хрущов го е дал на времето по такъв начин. Ама, питам ви, има ли воля, наистина, защото вие се събирате, вие сте държавници, вие сте човек с изключителен авторитет като премиер на България, като ходите на срещи, не им ли казвате, бе, господа, нарушен е фундаментален принцип. Окупирана е територия. Санкциите не трябва да бъдат заради източна Украина и обосновани с Минското споразумение, а трябва да продължават докато руснаците отстъпат Крим обратно на Украина, защото са им го взели. Няма практика да се говори какво си говориме на съвета. Ама такива неща говорите ли си? Говориме си. И какво казвате вие? Че е добре да се постигне мир, защото губим как? Много от тези санкции и от... Да не говорим, че хиляди хора гинат на ден в Украина. Може ли да се постигне мир без да има морал? Може ли да има мир
на основата на окупирана територия. За съжаление, не всякъде в света има истинска справедливост, каквато бихме си... Това е брутална несправедливост. Еми, на много места в Сирия не е ли брутална несправедливост? Това е абсолютен аналог на Мюнхенското съглашение. Добре, това е тема, която е... Мюнхенското съглашение, което какво прави? Судетската област. Не вярвам Добре, ще говорим... тема, която мога да разясна на вашите зрители или да им отговоря по какъвто и да е начин. Добре. Знам...